Come on, let's go! Right now, let's have some fun in Minecraft. Let's have some fun in Minecraft. Така, казвайте, дами и господа, съм Байонер и това ще е същия клип на World of Warcraft. Пристигнах вече там, където трябваше да дойдем. И да продължаваме с квестовете. Точно си много яка маска. Ще трябва да са без него със сигурност някой път. Ацепциалета. Че се мангаси. Надеем се, котикът на опушенче. Ще идеш бой. Ай, what the fuck? Сериозно ли това са един до друго? What the fuck? Аз съм бил тук с един герой, като бях още в пандарята. Да, значи тук трябва да правим някакви работи. Мускус. Кистил. Ето те трябва да ги вземем. Аре бе, човек. Дай, маркирай го малко те. Сиалейта. Право ми се забил главата. Без злоба. Добре, не ми дарям, защото е гадно. Така, трябва ни със сигурност вече ново оръжие. Забравям кое чарчаме. Да, и как ще го ударя, просто ми е много трудно да... Да бе, точно тъй пък са седил в водата. Майко. Няма да ми просто. Така, направо отивам за следващото. Northwatch Look Slain и Northwatch Supply Slain. О, така някакви норчърски кораби. Нали аз ще трябва да се прави нещо гадно. Сега ще трябва да им чупим работите явно. Ето. Здрасти, мой. Как? Коста. Така. О май гад! Играта нещо подя. Така. Няма ли да се спонат още? Така, изпусни го. Умри. И предай на следващите. Така, един квест е изпълнен. Не. Вече е. Тия кораба дали ще му скачим после? Едва ли. Това уради ма кеф. Само да те гитнага, ще ти цепна, само да те гитнага, ще ти цепна, само да те гитна, радкага, ще ти цепна, са. Курва! Да, то където не ще отим, освен там, където ни е квеста. Ми е много интересно. Да грици. Доброто му е. Да. Доброто море и сложили рисунка на някакъв демон, тук глупости. Азеро. Килимдор сме. Така е. Даже направо World Outline.
Така дойдохме вече. Доста бързо става. Дори не усещам. Ох, има едно такова една такава картинка в... един wallpaper е един такъв на World of Warcraft. Абсолютно същия. Чакай, де си тръгва. Що са ми пари? Трябва да ми ги дадеш. Кой беше? Ето са. Сиалета. Какво взехме? Ей това. Кой е по-близо? Мен само да видя. Началното ми задание е тук. Значи тук ще сме. Имам още един квест, който да вземам, тъй че него ще взема. О, точно дари хубави работи. Така, първото, което трябва да направим е това, което всъщност е Venom Collect, значи от някакви паяци ще трябва да го събираме. Sample of Scorpid. Да, ето. Ще трябва някаква отрова да ни пускат явно. Не ми да, ама не пускат. Айде дай отровата, бе. Добре. Бъкджайс. Добре, бе, защо не ги пускат, бе? Кевско. Това тук сега какво е ларч? Или ще трябва да го пуснеш това, или да я знам. Да, пускате 500 на скочите, нямам нищо против. Добре, това е много тъпо. Хубаво ходим с това да бъде чао.